Здравейте, аз съм Катерина Дадивчева, на 15 години от Панагирище и спортувам по лане. Започнах на 6 години, тренирам вече 10-та година по лане. Баба ми е треньорка по плуване, започнах в Панагирище при нея да тренирам. Тя ме запали, така да го кажем. Аз не е по мое желание да плувам, но заради нея съм започнала. И от тогава не съм спирала да тренирам от понеделник до неделя, всеки ден след училище. Тя имаше клуб в Панагирище и аз трябваше да започна, защото тя ми е баба и е била доста добра състезателка на моите години. И ме тренираше всеки ден след училище. Аз по принцип бях много страхлива, много ме беше страх от водата, но все пак заради нея започнах. Преди тренирах в училище от 1 до 7 клас и след 7 клас много исках да дойда тук в София, да основно за училището, но се случи, че повече се развих в плуването, отколкото в училището и се наложи да ходя по лагери с националния отбор и дойдох да тренирам при Минковски. Основно плувам бруст и по принцип цял живот съм си плувала бруст. Не съм плувала нищо друго, освен бруста, защото имам повече издържливост на този стил, отколкото на всички останали. Техниката ми е много по-добра. Основно 200, но от 50 до 200 всичките ги плувам. Техниката и краката на бруста са ми основно силните страни, но сила ми липсва и техника в ръцете. Таня Богомилова много ме вдъхновява, но бих казала, че Антуанета Френкева ми е по-голям идол, отколкото Таня Богомилова. Защото и тя има олимпийски медали и също се е развивала на бруста. В момента уча в Панагирище, миналата година учих в София. Когато съм на лагери в София, ставам сутрин, в 8 сме на вода, след това се прибирам, ям, почивам. И в 4 часа отново, след това имаме суха тренировка, всеки вторник и четвъртък. И от понеделник до събота тренираме дворазово и неделя имаме почивка. Много ме мотивира еднообразието да продължавам, защото всеки ден ставам по-добра и по-добра. Родителите ми са повече за образованието, отколкото за плуването, защото в момента доста отсъствам от училище заради плуването, но ме подкрепят естествено. Идват на състезания, гледат ме на тренировки също, понякога подкрепят ме доста, да. Тренирам с националния отбор, но не съм в националния отбор. На лагерите доста добре се провеждат тренировките, супер интересно, има доста хора. Първото ми състезание извън страната беше в Одрин, Турция. Там станах втора за жени на 200 метра бруст с много добър резултат, лично мое постижение. И на 100 метра бруст бях трета за жени. След това бях на Multination в Сърбия, Белград. Там взех две втори места на 200 и 100 бруст отново. За моята възраст състезание. След това имахме държавно отборно. Там имах първо, второ, трето място на целия бруст. И след това имахме Комен Къп в Гърция, Лариса. Там бях трета в моята възраст на 200 метра бруст с пак лично постижение. Миналата година до сега съм свалила 7 секунди на 200 метра бруст и 4 на 100. Което е, според мен, се дължи на лагера в Одрин, който направихме януари месец на голям басейн. Не съм спринтьорка, защото нямам още, не съм толкова силна, не съм висока, нямам достатъчно сила за 50 и 100 метра бруст. Доста обичам да гледам плуване и големи състезания. Много ми е интересно. Гледам повече мъжкия бруст, по-интересен ми е определено, но основно гледам техника и подводни стартове. По-малките неща, защото на мен там много ми липсва, куца ми. Аз съм доста голяма фенка на Адам Пийти, но и също китаецът, който преди на световното току-що направи рекорди. Също него доста гледам, от него се уча. При жените не чак толкова, не ги гледам много. В математическа паралелка съм, 9-я клас.
Още никъде не съм се насочила с училището, защото не знам, още ми е рано. Сега в момента се целя до година да покрия за европейското юноши и девойки и след това, нали, на по-големи състезания, но олимпийски игри все още не са ми цел за сега, поне. Световни европейски, да, световни европейски за юноши и девойки да покрия норматив, най-вероятно. Обаче по-големи форуми, това са ми вече мечти. Спорта ме учи на дисциплина, постоянство и съм доста организиран човек вече в ежедневието като цяло и мисля, че това се дължи на спорта. Не трябва да се отказваме бързо, защото ако се откажем, няма как да се постигнем мечтите. И постоянството носи винаги резултат. Мечти точно определени нямам, но може би европейско и световно за мъже и жени да покрия поне норматив. Това са ми мечтите за следващите години. Да, не мисля, че ще получа, обаче мечтая все пак.